Исус проговори отново. Чуйте Неговото Слово. Време е да свалите от трона тоя вирус с корона, което в прав текст значи връщане към своите задачи. Не съм пророк Илия и нямам представа за напред какво ще става, но пък по всичко си личи, а и който има очи, ще види, че нова система се създава, защото старата не става. Ако някой още си мисли, че може да продължи да лъже и краде, много бързо ще трябва да разбере, че в новия свят няма място за такива хора и те ще отпаднат след подбора, който земята ще направи, изграждайки нов живот с нови нрави. Като казах връщане към своите задачи, нямах предвид всеки отново да влачи старите навици с стария хомот, а да се включи в новия сезон на сериала Живот с нов сценарий в нов епизод. Сегашното ново поколение ще трябва да се снабди с търпение, за да изчака старите души след основно чистене да отворят място за ново мислене. Все пак родители са, не могат да ги оставят, но за съветите им трябва да забравят, че ново вино в стари мехове не се слага. Мъдрец го е казал и се налага да изоставят философиите им въобще, че зарад тях сте на това дередже. Доста хора от тези думи ще ги заболи, но това е истината, уви. И ако още си на старото мислене роб и станеш жертва на коронования микроб, сам ще си виновен за своята съдба. А в по-широк смисъл, какво от това? Земята ще продължи да се върти и ще даде тласък и на другите съдби, които са избрали да бъдат нови хора, преминали успешно през подбора. Вселената те моли, промени се, хвани вълната, понеси се по реката на синхронията и ще усетиш магията да ти се случва това, за което си мечтал и то сега. Тук съм, с вас съм и ще помогна. На всеки в сърцето ще се логна. Нови думи използвам, няма как, защото и аз имам мерак в това ново измерение всички да получат просветление. Един за всички, всички за един. Амин.